Честит празник на всички зрители на теб, Марина. Да, на днешния празничен и позитивен ден, една кауза, която си струва да бъде популяризирана и реализирана в най-скоро време тук в Велико Търново, а защо не и във всеки български град за в бъдеще. Става дума за инициативен комитет, който организира и направи възможно изграждането на паметник на футболиста Трифон Иванов пред стадиона в Велико Търново. При мен е един от основните организатори Александър Карачолев, футболният историк и журналиста Анатолий Петров и Петко Павлов, който е журналист и завежда в общината спортни имоти, който всъщност... И прояви. Ще бъде от полза и при изграждането и поставянето на въпросния паметник. Най-напред, докъде стигна инициативата в момента? Здравейте на всички, честит празник! Инициативата върви доста усилено все още и имаме още малко нужда от подкрепа. Почти на финала сме. Имаме одобрен 3D проект за самия паметник. Паметника ще е отлят от бронз в реални човешки размери. Ще бъде изпълняван от доцент Николай Ненов от град Варна. Колко още средства остава да се съберат, за да бъде абсолютно обезпечена вашата инициатива? Около 15 000 лева все още са необходими, за да можем да финализираме абсолютно всичко по самото изграждане, поставяне, монтиране, узаконяване, проектиране. Всичко необходимо за завършването на паметник. А целта? Какво значи името на Трифон Иванов за Велико Търново? Честит празник е от мен. Трифон Иванов значи много не само за Велико Търново, за цяла България. Той беше човек, който наистина обединяваше хората. Знаете, в днешно време българите са много разделени, за съжаление, по най-различни поводи, което не е добре и наистина трябва да се търсят хора като него, които са способни да обединяват. Той беше еднакво приеман от феновете на всички отбори по целия свят. На ЦСКА, на Етър, разбира се, народния си клуб. Дори на Левски, виждал съм го на снимки с шалове на Левски, на Бетис Севиля. Само ще дам пример, че на всеки матч, всяко дерби между Етър и ЦСКА в третата минута задължително следват аплодисменти и от двете агитки в памет на Трифон. Дори Бетис Севиля преди две години, като дойде да играе с Лудогорец в евротурнирите, капитана Бетис се появи с лика на Трифон Иванов следата. Тези хора не го забравят. И така той е човек, който наистина обединява и поставянето на един такъв паметник би имало огромна стойност, защото децата, всички хора, които минават покрай стадиона, ако там, разбира се, бъде поставен, ще могат да го виждат, да виждат в него един пример за доброто и за това да бъдем по-добри и в спорта, и в работата си, и като хора въобще. Най-великият ни успех, исторически успех в българския футбол е 94-та година. Дейно участие има златния ни защитник там. От какво зависи това да се повтори? От какво зависи тази мотивация да обхване и младите хора днес и сега? До голяма степен, честит празник е от мен да започна, добър ден на зрителите, до голяма степен зависи от това по какъв начин ние ще покажем на днешните млади футболисти, на днешните ни млади спортисти, как ще илюстрираме историята и ще им покажем, че пътя към успеха никога не е лек, но пък успехите се помнят дълго. Когато открихме паметната плоча на стадион Ивайло, след смъртта на Трифон, на годишната от смъртта му, защото ние сме поставили паметна плоча на Трифон Иванов. Тогава аз казах, че когато един ден един баща доведе детето си на стадион Ивайло и му покаже тази плоча и детето го попита, той трябва да може спокойно да погледне плочата и да каже: това е човека помогнал за най-големите успехи в историята на българския футбол. И си мисля, че този паметник ще бъде една много добра илюстрация на нашата почит и отношението към Трифон Иванов. Имах възможността да работя с Трифон почти до последния му земен ден, така че познавам го добре, работил съм и като журналист, работил съм и като колега. Безспорно той заслужава, той е авторитет, който се приема в обществото. Всички казват: Трифон беше мъжкар. Ами, нека да накараме младите ни спортисти да бъдат мъжкари, поне колкото него на терена. И тогава ми струва, че успехите ще дойдат. Две думи за човека Трифон Иванов. Ваши спомени. Каза за паметната плоча, но трябва да споменем, че има и международен турнир, детски, който се казва Трифон Иванов,
както и терена спортния Велико Търново носи името Трифон Иванов, така че нещата са започнали във връзка с така спомена увековечаването и неговата памет. Самия Трифон, както каза Петко Павлов, последните години беше шеф на аматьорския футбол в Северозападна България и той се върна в футбола след успешната кариера именно заради децата. Неговата мечта беше да направи детски турнир. Всяка година правеше награждавания на най-добрите, най-перспективните футболисти, млади от Северозападна България. И този турнир беше първата стъпка, която направихме. Терена Трифонова в паметната плоча, паметника ще бъде естественото продължение на нещата. Нека да бъде стимул на младите хора. В какъв срок очаквате да предположим, че ще бъде завършен проекта, който сте започнали? И много се надяваме, че ще успеем до средата на следващата година наистина да финализираме и открием официално паметника. Ще се радвам да го покажем на цяла България. Благодаря ви, че бяхте част от Събуди се в празничния ден. Марина, обратно към теб в студиото.